Израт хора съм Сарк. И днес искам да ви благодаря за тези 10 000 показвания на канала, които са наистина уникални. Които наистина уникално за мене. Сега ще си отворим бол. Какво ти няма да цъкам в ромбола? Ами ще ви поговорим за нещо важно, което ще бъде в канала. Не си бъде. И така, ами важното нещо, което ще ме бъде в канала е именно, че леки ще направя нещо. Ами важното нещо, което искам да ви кажа, че ще има Q&A, за мен въпроси и отговори. О, имате право да ми зададете по два въпроса, и всеки човек по два въпроса. И клипа ще бъде качен около 15 минути след часа, който виждате. Но аз също не го виждате това. Канала се чине. И да, това като цяло ще имате право да пишете по два. По две въпросчета, които пък трябва в коментарите. И така, днес от 8:30 ви чакам тук в канала ми, да ще правим стрим. Така че, да, ами благодаря ви като цяло, че гледахте това видео, надявам се да ви харесало. И искам да ми пишете някакви въпроси, като се съберат 30 въпроса, ще направим Q&A. Така че, да, ами благодаря, че гледахте това видео, ще ви помоля да го споделяте с приятели, за да може, за да могат да гледат повече хора, ще не мога да кажа, не знам. И така да, ами това е от клипа, благодаря, че гледахте, благодаря, че ме подкрепяте. Дам се да направим някой ден и един милион показваме на канала, но всичко с времето си. Така че благодаря, че гледахте и до скоро.